I kažu ne, gdje se kaže, da si pravo vidi za pijanje. Gdje ti brat? Naši izleza. Дъщерята иска да й направя баклава. Аз купих 2 килограма орехи да й направя баклава. Цяла нощ. Баба ми скри 2 чувала ори горе на тавана. Обаче няма книжки при них. Запазиха се. Войчо ми идваше, дай малко ори. И тук в градината кот се е стала. Всичко е сменено. Мамата да си гледал такова си. Такив май. Учеха се. Той не учите. Вътре беше Дали той направил туба. такива дупки. Беше ме страх да ми изкочи някоя змия. Хвърляла съм бетон навсякъде. Изражнила съм праговите и по единия праг беше надолу нагоре. Видим аз още време късана, защото колко ми трябва. А тока дете, не видиш какво става, тока буташ степчалата, нулата не е стабилира. С смени контакта се анулира. Светни ли там да може да вижда? Не? Моят телефон вътре.